Добър ден на всички. Благодаря за вниманието и уважението, което направихте към клуба и към нашия генерален спонсор. Използвам случай да благодаря на госпожа Жекова и на господин Петров като представители на Лепинс като структура. В момента ние подписахме договор с застрахователната компания Лепинс за 5 месеца сътрудничество до края на годината. Като в този договор са упоменати възможности за други инициативи, които да разшириме в бъдеще в този период при желание от страна и на спонсора и от страна на клуба да разширим инициативите, основно в областта на детско-юношеската школа. Така че аз като представител на футболния клуб благодаря на компанията, че ставаме партньори в този сезон и се радвам и ще се радвам да направим едно успешно партньорство, което да стартира с този договор до края на годината и дай Боже да продължи нашето сътрудничество и в следващите години. Поканили сме и представители на националния фен-клуб, имайки предвид, че те също са част от клуба и всичките инициативи, свързани с бъдещото така партньорство с Лепинс, ще бъдат така подкрепени от тях. Затова и те са на днешната пресконференция. Така че това е в духа на нашите нови така контакти и взаимоотношения с националния клуб на привържениците за партньорство за всички начинания, които клуба приема. Още един път искам да благодаря на колегите от Лепинс, да ги уверя, че за нас е чест и удоволствие да си партнираме с тях и се надявам за бъдеще и двете страни да останеме така доволни от нашето партньорство и това да е първата стъпка в бъдещи по-така широки ангажименти и контакти. Благодаря на колегите от Лепинс за това, че сме заедно в този момент и се надявам, че още от неделя така и те да ни донесат късмет, да имаме успех още в неделя. Добър ден на всички от мен. Аз съм представител на ръководството на Лепинс, който се занимава директно с бизнеса. Ние се радваме и много добре възприехме идеята за съвместно сътрудничество, партньорство с клуба. И хубавото, което е, че имаме възможността да подадем ръка в такъв момент. За първи път нашето сътрудничество или спонсориране в областта на спорта, в футбола като цяло е толкова голямо. И надявам се за напред да продължим да нашите добри взаимоотношения. Ако мога да добавя, тук имаме малко личен така емоция, мотив и както искате. Още от създаването на Лепинс, Левски е участвал в самото учреждаване на компанията. И надявам се това сътрудничество и за напред да ни помага да се развиваме добре в двете страни и двете посоки. Ние се занимаваме с подпомагане на други спортове. Това е наша социално отговорна политика и най-вече това, което заради което се обърнахме, нали, към това сътрудничество е подпомагане на детско-юношеската школа. И уважаваме решението на Левски за това развитие, което те са предприели за по-нататък с тях. Да могат всички от детско-юношеската школа да бъдат в първи отбор, да влязат в някое време. Така, другото, което искам да
да изтъкна тук е, че работим по един модел, който се опитваме да наложили сме вече в бизнеса и ще се опитаме и тук, нали, така, да разработим модела за добри резултати, получаване на добри и по-добри стимули за самия отбор и за всичко, което продължи нататък. Давам думата сега и на доктор Петров. Да, благодаря ви. Първо искам да изкажа благодарността към ръководството на футболен клуб Левски, че ни приява своето семейство, че ни поканиха да се включим в това семейство. Ясно е каква е причината. Причината са тези деца, тези наши деца. Те са бъдещето на българския футбол, защото на българския спорт. Именно това, че тази година, естествено, това е вековния юбилей, се празнува, но в тази година именно ръководството на Левски показа, че е готово да тръгне по един по-добър път. Както и вчера чухме, няма да гоним модела Челси, Реал, съответно Интер Милан, да налагаме само чужди футболисти. Идеята, дългосрочния план е да се разработват, да се възпитават съответно добри наши футболисти, които да дадат възможност да се дигне българския спорт, съответно и националния футбол, защото видяхме страните като Англия и Италия как се представиха съвсем наскоро на световното първенство. Именно това е нещото, което ни даде възможност много бързо да се разбереме в момента, който бяхме поканени да помогнем с каквото можем и ние на футболен клуб Левски. И се надяваме, че наистина вие ще оправдаете нашето доверие и заедно ще се развият нещата. Благодаря. Епан. Здравейте от мен. На първо място искам да благодаря на господин Бажеков, който обясни защо аз съм тук. Аз ще добавя само едно изречение. В последните години така се случи, че Националният клуб на привържениците Обединени Стъпала на Левски трябваше да се превърнат в коректив в клуба и ние доказахме какво можем и че можем да помагаме. От тази гледна точка Обединените фенове на Левски приветстваме новия спонсор, тъй като той предлага един доста интересен според нас модел за финансиране на отбора. Чрез допълнителни стимули към играчите според тяхното представяне. Ние можем да се похвалим, че издействахме, може да звучи грубо думата издействахме, но не намирам го подходяща в момента, феновете, всеки един привърженик на Левски да може да определя в определени срещи, дерби мачовете, кои футболисти заслужават да бъдат допълнително стимулирани от материално от Левинс. Поради тази причина намираме бъдещото партньорство между ПФК Левски и компанията за много добро и се надяваме, че ще бъде ползотворно. От друга страна искам да кажа, че всички членове на Националния клуб на привържениците ще могат да се възползват от преференциални услуги, които компанията ще им предоставя. Това е дългосрочен ангажимент на нашата организация да прибави добавена стойност към членството в клуба, към членството в Националния клуб на привържениците на всеки един човек. Имаме предвид, че нашата идея е хората, които подпомагат фенската дейност с тяхното участие вътре, изплащането си на членски внос, да бъдат подпомагани и да ползват отстъпки от големи различни компании. Една от тях ще бъде Рефинс. Ако позволите да допълня по положение, че ние вече сме започнали много отдавна. Всъщност има, да, има такова сътрудничество между наши представители и компанията от доста време. Но то ще се разширява първо. Благодаря ви. Сега момчета ще позират пред вас, колеги. Да ги освобождаваме. Да ги освобождаваме.
момчета, може да се върнувате. Колеги, на вас благодаря. Благодаря. Минаваме към въпросите. Има BTV въпрос, да, че ви. Към господин Пазеков, представителите на Лев и нека да поднесем малко конкретно в този договор. Понеже говорихме за детско-юношеската школа, има ли залегнала такава клауза за такова условие? Точно сума на тези пари, които Лев и ще бъде на клуба, ще бъде там началото на детско-юношеката школа. На този етап конкретни цифри няма да споменавам. Значи имаме договорена твърда сума, която да получаваме всеки месец. Останалите плащания, които са упоменати подробно в договора, са за постигане на конкретни резултати, за конкретни събития и най-вече за премиране и бонуси, които да се стимулира за това, че се свършват и постигат определени резултати и определена работа. Така че договорът е направен така, че да защитава интересите и на двете компании и да има определено стимулиращ ефект за постигане на по-добри резултати. Що се касае до детско-юношеската школа, значи бюджета на клуба в момента е общ и всичките ресурси, които в момента се акумулират в клуба, те са и за издръжка, за развитие на школата. Това, което в момента виждате, тези инвестиции, които се правят в момента на изкуствения терен, които предстои да се видят в средата на другия месец, като вече завършени, са част от програмата на клуба в развитието на детско-юношеската школа. Вчера имаше презентация от страна на директора на школата, господин Боримиров, за новия подход, който имаме. Така че в нашите взаимоотношения, в този договор специално с Левсинс, има възможност за допълнително дооформяне на нов договор, в случай, че компанията е доволна от нашето сътрудничество, да се разшири партньорството конкретно за развитие на определени дейности изцяло само за детско-юношеската школа. Но в момента договора не визира само детско-юношеската школа. Както виждате, отбора в лицето на генералния ни спонсор Лефин ще играе първи отбор с тяхното лого на фанелката и дублиращи отбор също ще играе с тяхното лого. Така че това е, което мога да кажа за нашите взаимоотношения от страна клуба, ако госпожа Жеко иска да отговори на въпроса на колегите. Не, това е, напълно съм съгласна с мнението на господин Баждеков. Сега в крайна сметка всички, нали, си даваме ясна представа, че страните от двете, от Левинс и от Левски, сме опитали в този договор да бъдат защитени, но няма да, на този етап няма да се разкриват други подробности относно договора. Това е. Тиви 7. Това въпрос имам аз. Първият ми е, казвате, че при добро сътрудничество договора може да бъде удължен. Имате ли на договорка една, две, три години Втория въпрос. Господин Баждеков е той. Газпром, да и по първия въпрос мога да отговоря. Значи, затова и господин Лулев ви каза, че договора за партньорството ни с Левинс е до края на годината. Това е периода, в който и двете компании са преценили, че ще видят какъв е ефектът от това сътрудничество. И двете компании, в случая Левинс, с всичките си структури към него, защото Левинс, освен застраховане, има и много други дейности, ще преценят какви са така резултатите от това сътрудничество и
най-логично е да се търси продължаване на партньорството, защото колкото по-дълготрайно е сътрудничеството между две компании, толкова е по-добре. Примера и с предишния ни така генерален спонсор, Ентел, 18 години почти партньорство, което продължава. Така че аз се надявам, че ще има развитие и след края на договора за бъдещи контакти, да се надяваме и за още по-сериозни ангажименти и така параметри, които да са договорите. А що се касае до Газпром, в момента аз не съм в течение и не виждам това в момента като тема за коментар. Така че не мога да коментирам тази тема, за съжаление. Ако позволите и аз да допълня, Лефинс няма амбицията да се конкурира с Газпром, Deutsche Telekom, катарските авиолинии и така нататък. Ние търсим едно партньорство. Това партньорство винаги ще продължава. Под каква форма вече е въпрос на допълнителни разговори? Поне спомена МТЛ, ние в момента и от много години сме в добри партньорски отношения с МТЛ. Тъй, че това е разширяване на едно партньорство. Дори ние искаме да дадем един пример за национална отговорност, с който да събудим интереса, ако щете и на другите застрахователи към този спорт. Най-вече към младите хора, защото винаги трябва да има някой първи, който да повлече крак. Всъщност ние като лидер на пазара се надяваме, че и Левски ще стане лидер в първенството. Дай Боже, защото пък примерим един такъв емоционален момент, че аз съм си лескарч от малка. С оглед вашия въпрос, да, ние имаме готовност да продължим, но формата каква ще бъде, вече последствие ще се решава. Дари край. Към представителите на компанията, доволни ли сте, че дебютът ще е в вечното дерби, все пак колкото ще е на панелките? И не знам, може би към господин Баждеков, дали свързано с този договор, който беше подписан, ще има премии за футболистите преди дерби. Ако спечелят, разбира се. Аз ще отговоря на последния въпрос, така че това е въпрос, който е в така прерогативите и отговорностите на господин Иванов, но от моя гледна точка мога да ви кажа, че премии ще има. А вече господин Иванов ще е човека, който ще реши и ще съобщи при какви условия и какъв ще е стимула, което ще бъде изпълнено към футболистите. Така че по въпроса аз отговарям принцип. Не е търсен някакъв специален ефект на датата на подписване на този договор. Тази жена ми сетеше, всъщност вчера имаше един друг повод за договора. Благодарение ден на господин Баждеков, да му честитим, да му пожелаем много здраве. По-ниски нива на кръвното налягане по време на мачовете. И още дълги години да управлява правилно финансите на Левски. Не е търсен този повод, определено. Съвсем скоро се срещнахме. И въпрос на бързи разговори, все пак винаги има нещо, което би трябвало да се уточни. И държат тук да стане ясно, че ние като компания няма да се месиме в спортно-техническите дела на отбора, на клуба изобщо. Дори това, което споменах и колегите, и господата от фен клуба, това е идеята. Защото ние не сме чак толкова компетентни, всеки си е фен, но чак такава компетенция и преценка, кой колко се е раздал на терена, ние не можем да се очакваме. Примерно под формата на анкета, много повече хора от фен клуба да се включат и дадат своето мнение. Дори мога да кажа нещо от кухнята, как се случиха при нас неща. Да, срещахме се с ръководството на футболен клуб Левски. Те ни отправиха това предложение да се включиме в партньорската група. Съответно, бе разгледано на управителен съвет. Да, ние имаме възможност финансово да участваме, но все пак наложения стил на работа при нас изискваше поне 2 дни да пуснем една блиц-анкета до нашите служители. Те са над 1000 в над 120 офиса в страната. Получихме съответните отговори. Не крия, че в тях имало и отговори, които са против.
Но служителите на Лев-Инс решиха, большинството от тях, че това е едно добро партньорство и е редно да пристъпим към него. След което вече оттам нататък управителният съвет на Левски, ръководството на Левски и управителният съвет на Лев-Инс отидоха на сключен договор. Други въпроси, колеги, имате ли? Договора реално вчера се подписа, така че... Да. Други въпроси? Ако няма, той благодаря ви за вниманието. Благодаря ви за участието. Лека работа. Ви бяха не се трябва сега. А, да. Това са повече за билетите. Има ли някакви проблеми около вършата? Ние имаме сключен договор с ЦСКА за определена бройка билети. Съдействали сме им, предоставили сме им каса. Те организират продажбата на билети за наши привърженици. Такава ни е договорката. Цената е, знаете каква е. От наша страна това, което сме продали към момента, така не вещае голям интерес към момента, но имайки предвид, че и утре ще работи касата и съответно магазина, всички, които искат да си купат билети, ще могат утре да се възползват от това и обикновено, за съжаление, феновете не се възползват от тези предварителни продажби, а в деня на матча са основните продажби. Аз предполагам, че на матча ще има около 10 000 души общо, защото и от пускарския период си оказва в някаква степен влиянието. За съжаление, може би така първите мачове не вдъхнаха големи така надежди. Аз се надявам, че в това дерби, което няма нищо общо с другите мачове, ще се представиме на ниво и ще спечели Левски. Мисля, че цените на билетите успяхме да се договорим с ЦСКА да се останат на същото ниво, както беше до сега. Изобщо правиме всичко възможно да създадеме така условия, който иска да дойде на матча, максимално да е облегчен и дано да има един хубав футбол, един добър резултат за Левски и така да започне партньорството ни с Лев-Инс, така с една победа още в неделя.